Здравейте, разговаряме с Петър Бозаджиев от отбора на Ipsos. Разкажи ни малко повече за себе си. Ами, какво да разкажа? Играя на врата за Ipsos. От доста време съм вратар. Нещата ми се получават добре. Днес имах късмет, няколко добри спасявания. Вкарах гол. Дори това е първия ми гол в официален мач, доколкото помня. И беше една добра вечер в общи линии. Да, тук и господин Пламен Божидаров ти връчи наградата за гол на кръга. Днес е втория кръг в IT шампионата. Ти го отбеляза, разкажи ни повече за този гол. Ами имахме фаул в нашето наказателно поле. Бих, явно изненадах вратаря, който беше леко излязъл. Не мога да не спомена и моят съотборник Николай Илиев, който помогна като попречи на вратаря с един доста висок скок. Имаше късмет за гола, но все пак най-важното е, че гола дори донесе равенство за 5 на 5 срещу отбора на Мегалан, които са един доста добър отбор, както всички знаем. Абсолютно, да. Претенденция за титлата дори. Вашите цели така в шампионата? Ами нашите цели да нямаме конкретна цел. Целта е да се представяме всеки матч все по-добре, все по-добре и да завършим достойно, като представяме добра игра и надявам се и добро настроение да има в отбора. Да, и повечко такива награди за гол. Абсолютно, награда. Абсолютно, да, естествено. Ви пожелавам. А следиш ли тук лигата и така конкуренцията между отборите? И ние сме стари участници, така че смятам, че е нормално да следим. Абсолютно. Постоянно сме в сайта. И така. Кои са според теб така основните претенденти? Може би HP и MTL тази година отново естествено, ще се борят за титла? Според мен основните фаворити, както винаги, са HP. Може би МТО ще се намесят в борбата. Малко ги спънахме днес. Надявам се това да окаже някакъв ефект върху цялата работа. Някой друг отбор смяташ ли, че има сили да се пребори с конкуренцията на HP? Не, при, и да... при конкуренцията на HP и при отбора им не мисля, че някой би се справил по-добре от тях. Тоест, прогнозираш, че може би ще станат за четвърти пореден път шампиони? Смятам, че да. Хубаво. А така следиш ли българския футбол? Ами, рядко, но сега напоследък проследих доста от мачовете на Лудогорец, защото влязаха в Лига Европа. Смятам, че това е едно добро постижение, което до някъде обедини България. И смятам, че заслужаваха подкрепа на стадиона. Да, от софийските отбори имаш ли си любимен? Ами, по принцип, викам за ЦСКА, то е потомствено леко, но напоследък смятам, че българският футбол трябва да тръгне нагоре, без значение дали ЦСКА, Левски или Лудогорец. Просто трябва някакъв стимул на българския футбол, за да се представи националния отбор по-добре. Трябва, да. Дано го намерят отборите този стимул и развиват така и хубави детски школи и да имаме повече. Абсолютно съм съгласен с това. Да, пожелаваме тогава успех на теб, дано спечелиш още много такива награди за гол на кръга и разбира се на Ipsos да може би да постигнете победа над HP. Дано някой ден. След като взехте точка и от МТО, да сразите HP и да се преборите за едно хубаво класиране в края. Дано. Благодаря.